Продължаваме с Мъри Истини. Продюсър, дигитал драма. Микс и мастър Иво Илиев. Окей, никой не познавам. Дай да видим какво са подготвили. За 18 години направих 200 молитви, за да се храня с риби, за да покажа със сила, че мога тях да задмина, че много мога да мисля. А като парите не стигат, кажи ми какво ще правиш, като парите не стигат. Не разбираш какво е чувството да се прибираш тази болка, ти да знаеш какво ще коства, да даваш отрова на зомбите, да предполагаш, от иначе няма полза. Йоу, даме това е klein kriminella. Бате, знаех си, че ще почнеш на немски. За българската му версия, какво мислите? От немската част, ако го сравня с българската, мисля, че просто тая енергия трябва да е в българската. Май ще му влезе повече, а? Май влиза, да. Йоу, damals war ich Kleinkrimineller. Damals war ich Kleinkrimineller. Hinter mir die Cops, vor mir ne Karriere. Du machst weiter, denn du weißt, es wird besser. Ich war Kleinkrimineller. 10 от 10, защото заслужава, мисля, че underrated. Да, вижда се къде му е самочувствието и вижда, знаеш ли, аз смисъл, какво казва? Тоест, това, което те искат да кажат, трябва да има някаква част в началото, която да фаща зрителя. Това е. Energy.